Честит празник, скъпи гости и приятели на община Панагюрище и Оборище. Благодаря ви, че сме заедно днес, бъдете живи и здрави и пожелаваме весело и приятно настроение с нашата програма. Искам да ви кажа, че в момента имам тук при мен 14-тият мой пореден албум, който само наскоро излезна на пазара. Ако всеки един иска да се го вземе, лично от мен може да го вземе. Не е проблем на символична цена от 10 лева. Bye.
Yeah.